Всекидневната се определя като сърцето на дома. И това не е случайно. Все пак, това е мястото, където се събира цялото семейство, за да изкара повече време заедно. И сега ще ви дам няколко идеи, с които да предадете повече уют и осезаемо да подсилите комфорта в това помещение. Ето този барелев е един прекрасен детайл, който може да запълни както малка, така и по-голяма стена. Тук не исках да използваме цвят различен от бяло, защото такава е и концепцията на жилището. Но пък нещо липсваше на гладката и бяла стена. И вуаля! Барелефа запълни и декорира. Друг мой любим детайл във всекидневната е наличието на камина. Тя може да бъде на дърва. Да, много комфортна топлина, но пък трудно за обслужване. Други подходящи варианти с биоетанол или защо не с вода, като тази тук. А защо не поставянето на декоративен тапет? Или пък дървесни панели или текстилни такива. Можем да използваме също така и картина с мащабни размери зад дивана или впечатляващо осветително тяло. С тези няколко трика вашата всекидневна ще придобие по-уютен и по-комфортен облик. А следващия път ще си поговорим за кухня.